чувствате се спокойни и тревожността отново се връща. Случвало ли ви се е това? Тък му решите, че вече сте преодолели стреса, напрежението, паниката, тревожността и тя отново се завръща. И ако това ти се е случвало, не го приемай като провал. Не го приемай като, че нещата, които правиш, за да успокоиш нервната си система, не работят. Напротив, всичко е окей, защото процеса по възстановяване, по успокояване винаги върви нагоре, надолу, нагоре, надолу. И това не означава, че си се върнал или върнала крачка назад. Просто нервната ти система отново проверява дали наистина всичко е наред. И просто не го приемайте като нещо лошо, приемете го като част от пътя. И продължавайте напред точно така, както сте тръгнали по пътя към успокояването. И ако това се е случвало и на вас, оставете ми коментар «Да» под това видео. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички много хубав ден.